това видео ще проверим памучна възглавничка, тази за наличие на нишки, които някои ги наричат моргелони, други ги наричат по други начини. Така, дали в този памук има нещо? Така, виждаме тук едно червче, че има. Ето го. Има. Доста голямо, доста дългичко. Няма как да му дъхна или да го навлажня в момента, да видя дали шава или не. Така, така. Още едно. Охо! Охо! Доста са. Да видим. Мисля. Ето, тук има и от червеничките лъканца. Някои твърдят, че те също са биологично или там някак си активни. Така, така, така. Това са шарките на самата възглавница. Това е вътрешната повърхност. Нека да видим по външната повърхност всъщност какво има, тъй като тя контактува с тялото. Има. Има. Така, тук вече се по-трудно ми става да наблюдавам. Затова изправям плата. Така, тук червено. Червена мишка. Гледаме за черни, черни, черни. Така, сравнително малко са. А, тук е нещо малкичко, съвсем малко. Но тези големите, които видяхме в началото, са показателни, че в нашите възглавници от памук има. Ето тук още една нишка. Добре, стига толкова. Сега ще разгледам плат. Чаршав. Ленен чаршав. Украински. Да видим в него какво има. Така, цвета му е жълт. Това е лен. Има тук. Има. И то доста сериозно. Лъканце. Така че ленът не е панацея. Тук има и черни. И червени, и още черни. И тук в дълбочина има още. Леле. Ужас. Такова нещо не съм очаквал. Явно най-добрият развъдник е ленът. Ленът. И сега този лен отива да се пере с калиев перманганат в пералната на една поне 60 градуса. Така, след първоначалния ужас, тук нещата изглеждат доста по-добре. Червена нишка. Тук е черни. Не, това е рекорд просто. Рекорд на толкова малко място. Толкова много гадове. Червено, черно, много. Така намахна. Ето така изглежда чаршафа. Долен чаршав, ленен. А това е кълъвката. Това е, приятели. А ето как изглежда и... Как изглежда. В момента тук сме на зум режим. Нека да минем по-нормално. Така изглежда микроскопа. Ще го намаля. Да видите как изглежда. Това е с LED диодче. Може да включите и в UV режим. Щипвате се го на камерата отзаря и виждате какво става. Така. Това от мен, приятели, пазете се, нещата са страшни.